Добър вечер, вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Как ще се справите с парите ви и семейството ви през следващите месеци? Ще успеете сами или смятате, че ще имате нужда от помощ от държавата? На този въпрос заедно с Alpha Research ще направим допитване в реално време в предаването. Резултатите ще видите в края на разговора ни. Вашите въпроси ще бъдат част от този разговор. Очакваме ви на страниците ни във Facebook и в Twitter. В студиото ще коментираме идеите за помощ на работещите и бизнеса, ограничени заради разпространението на вируса. Ето кого поканихме. Добър вечер на Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара. Здравейте и добре дошли. Добър вечер на Васил Велев, председател на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Добър вечер и на вас. Добър вечер. Добър вечер на Пламен Димитров, президент на КНСБ. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер и на Валерий Апостолов, конфедерален секретар на КТ Подкрепа. Добър вечер и на вас. Здравейте. Сега е време да започваме. В това, което имахме възможност до този момент да видим и да проследим като реакции, като позиции на вашите организации, всички вие като чили се обединявате от това, че очаквате повече предвидимост. Сложността обаче в момента може би идва от това, че от една страна ние знаем може би някои неща малко повече, отколкото пролета, но от друга страна едни бизнеси са затруднени и ограничени заради самата ситуация, която налага такива ограничения, други пък защото имат работници с положителни тестове, оттам карантина за останалите, т.е. налага се пълна реорганизация на работата. Господин Радев, кой е най-големия проблем в момента според вас? За мен най-големия проблем е пълното неразбиране от страна на държавата на това какво се случва с българската икономика. Аз категорично не приемам садистичното така удоволствие, с което българската държава гледа как български бизнес пропада. Това е някакъв особен вид садизъм. Нали има мерки, които работят вече месеци? Да, има една единствена мярка, която работи, и това е мярката 3-10 хиляди, която е помощ за малки микробизнеса. Това е единствената мярка, която работи, която е проработила, въпреки че още не е довършена до край. Всичко останало е подкрепа на заетостта, т.е. това е радост за вашите гости от вашата лява страна, синдикатите. Но българският бизнес просто е оставен да оцелее в едни спартански условия. Разбира се, той доколкото може успява, доколкото не може, хвърля бялата кърпа и спира да плаща данък печалба, спира да плаща данък върху местните данъци, спира да плаща такса битови отпадъци и на практика държавата обесилва самата себе си, игнорирайки бизнеса. Господин Димитров, създаде ли тази ситуация с ограничението на бизнеса и на производството, как да кажа, сериозна разделителна линия между работодателите и техните работници? Аз поне усещам това, господин Радев казва, за радост на синдикатите. Аз не казвам това. Аз не казвам. Напротив, някакъв пъти синдикатите са били много по, как да кажа, държавнически отговорни, отколкото самата държава. И това не го казвам заради като комплимент към Пламен, а защото наистина е така. Аз не мисля, че има подобна разделителна линия и тя не е създадена наистина от държавата, пък най-малко. Смятам, че мерките в социалната сфера за над около близо 200 000 души, които се възползваха от мерката 6 към 40 и те допълнителните 20%, които проработиха в туризма и в транспорта, запазиха своите работни места и те не защото са от лявата ви страна на синдикатите, защото просто това са български работници и служители, не, които имат право. Те на мен са ми от лявата ръка, на зрителите са отясно. Не, казвам, че няма нищо общо с това, в коя страна стоят. Просто това всичко са български е условно, работници, които стоят, да, от правилната страна.
а именно от тая, която трябва всички да гледат, тъй като без тях няма нито бизнеса да прокопса, нито пък държавата ще има своето бъдеще. Така че това е правилно според мен, да се подкрепят всъщност тези работни места. По този начин естествено е, че ние искахме и получихме още някои други мерки в социалната сфера, за които ще стане дума, може би, за родителите, за семействата, за децата, което според мен е важно и вярно. Които не произвеждат. Естествено е, че съм съгласен с това, че мерките, това го говорим между другото от май месец, че мерките в икономически план закъсняват и все по-малко всъщност стават вече пригодни към това, което има нужда бизнеса. Така че аз това съм съгласен наистина. Единствено, може би да добавим още една-две палиативни мерки, които работят, по-дребнички са наистина, и те наполовина всъщност. Има една мерка, която работи по джереми за малките и средни предприятия. Към общините има нещо, което работи, но към реалния бизнес, освен това, което беше казано вече, всичко останало е в бъдеще време. И то бъдеще време вече доста месеци наред. Господин Велев, мярката 60 на 40, какво спести на работодателите? За какво им помогна и за какво им помага? Мярката стартира с много сбъркан дизайн. И всъщност това стана причина ние да сме на първо место в Европейския съюз по загуба на постоянни работни места през месец април. Това е изследване на Дъбницката фондация. Тя беше коригирана в последствие, но тези над 110 000 загубени работни места стоят и до днес. Ние отчитаме 200, нека да са 300 000 подкрепени с тази мярка. Ако сравняваме с другите страни и минем през заети, наети, население, ще се окаже, че ако следваме другите страни като пропорция, при нас би трябвало да са подкрепени 700-900 хиляди. Тоест, три пъти повече, за да сме като другите народи. И говорим относителни величини. Ние не очакваме България да се подкрепят с същите в абсолютен размер суми. Става дума всичко претеглено през местните нива на доходите, през местния брутен вътрешен продукт, през местната работна стандарти. Нещо, господин Апостолов, което много хора казват, винаги когато става въпрос за компенсациите в тази сложна ситуация, в цяла Европа на хората останали вкъщи заради затворен бизнес им дават 80% от заплатата, а тук получаваме помощи от Европейския съюз. Вижте, нека да кажа първо някои думи по мярката 60 към 40, която стартира в началото. По тази мярка, тъй като правителството и въобще като цяло нямаше опит, и тази мярка беше всъщност подпомагане на държавния бюджет, смело може да се каже, тъй като по нея минаха 170 000 души за 3 месеца. Като тази мярка беше за онези, които са преустановили дейността си като цяло или са регистрирали спад в продажбите. Ако тези хора бяха отишли на борсата, щеха да получат между 4 месеца и 12 месеца, което ще да бъде многократно повече от това, което държавата даде за подпомагане на бизнеса. Дизайнът беше сбъркан на тази първа мярка. В втората мярка, 60 към 40, която стартира с ПМС 151, която беше пакета мерки за етос по 3, вече дизайнът беше коренно различен и там целта беше наистина да се подпомогне бизнеса. На това направили мярката по-работеща? Да. Да, мярката стана доста по-работеща и то с активното участие на работодателите на синдикатите. Защото вече се даваха средства и при по-облегчени критерии и всъщност получиха такива хора, които работят, получиха компенсации. Втори път с нея се запазиха над 20 000 работни места в туризма и в транспорта. Ние спасихме туризма и транспорта, защото тази мярка работеше успоредно с 60 на 40 и можеха да получават 290 лева едновременно с 60 на 40, което всъщност беше доста добро подпомагане. Тези два отрасла щяхме да ги загубиме. В момента, господин Радев, можем ли да кажем кой е по-защитен икономически? Този, който има по-малък бизнес и който работи е служител в по-малка фирма или по-малко производство, или този, който е част от по-голяма компания? Значи в момента най-защитеният е безделник. Защото последният дизайн 60 на 40 на практика дава пари на оня, който не работи. И действително Защото офиса му е затворен, защото няма производство. Това е с господин Велев, днес го говорихме.
ти плащаш на човек, който не работи, който не създава добавена стойност, който не създава продукт. И в действителност най-тежкото в цялата тази история е, че много грозно, като файлетон, се приписваше 60-40 подкрепа на българския бизнес. 60-40 е подкрепа за заетостта. Това, за което синдикатите скачат, радват се и отварят шампанско. Българският бизнес не е подпомогнат. 60-40 беше една изключителна илюзия. Такава, каква стъпка в момента би подпомогнала бизнеса? Фантасмагорична. Значи, българските компании станаха дистрибутори на социални плащания към неработещите си работници. Ние това, което искахме от първия ден, тези плащания да станат директно към работниците. Защото изведнъж прикачиха абсолютно несправедливо, абсолютно без всякакво основание, прикачиха 60-40 като мярка за подкрепа на бизнеса. Това не е мярка за подкрепа на бизнеса. Това е мярка за подкрепа на заетостта. Но тук наши зрители, господин Велев, казват, господин Димитров, никоя икономика по света не би издържала. Ще бъда малко крайна, но това е война с невидим враг. И още едно мнение. Не мога да разбера защо дясно определящи се хора се оплакват, че държавата не помага. Ние в крайна сметка отхвърлихме социалната държава и си направихме историческия избор. И насякъде по света. Държавата не е дясна. Държавата да кажем, е лява. Български може... бизнес не е представен в българския парламент. Да кажем, че все пак целият пакет от мерки, който през 20-та година стига и до предприятия, колко са, вече ви коментирахме и колко трябва да стигне още. Но този, който е предвиден в бюджета за 20-та година в актуализирания вариант, е около 3 милиарда лева. От който 1 милиард всъщност е за 60-40. Така че нека да не се концентрираме единствено и само към тая мярка, макар че тя е единствена работещата мярка. И подкрепяйки заетостта на хората, оставяйки ги с доход, всъщност те отиват да купуват в магазините всичко останало, което се произвежда и в България, и не само в България, естествено, тъй като има и внос. Така че такава крайна позиция аз не приемам, че видите, че по този начин бизнесът не бил подкрепен. Единственият начин, всъщност, който в момента се подкрепя на макро ниво, икономиката, е като наистина тези хора не отиват да станат безработни, а работят, макар и с намалени обеми. Това не е вярно, че в момента 151-о постановление, 55-о беше такова, което подкрепеше. Но то отдавна не работи, господин Радев. То свърши юни месец. Сега 151-о вече има второ издание, т.е. там фирмите, които са с най-малко 20% спад на своите продажби, се подкрепят, за да могат тези хора допълнително да продължат да работят в условия, знаете ли, господин Димитров, колко не ви прекъсвах само да си довършим мисълта. Не. Значи това, което искам да кажа е, че всъщност тези мерки, които отидоха и към семействата, и към заплатите на работещите в администрацията, в много сектори, които наистина са важни в момента и без тях нямаше как да и няма как да се справим с пандемията. И последното увеличение, което видяхме на доходите, пък и днеска това, което беше анонсирано след много наш разговор и натиск в тази посока, говоря за медиците 600 лева, 360 лева, 120 лева допълнително за лекари, медицински сестри и санитари и допълнително за работещи в МВР. Сметам, че отиват на вярното място, отиват в джоба на хора, които ще го похарчат и ще подобачи, ще подкрепят потреблението, което единствено само движи в момента растежа на България. Колко ти да е приятно. 60-40 е в крайна сметка в момента работеща мярка и трябва ли да продължи и до кога? Мненията на хората, които ни гледат, са противоречиви. Някои казват 60-40 е добра мярка, други казват много бавни процедури и се губи много време. Вие казвате какво? В Германия тази мярка, там се нарича Kurzarbeit, и при нас не е правилно вече да се нарича 60-40, но така е останало. Трябва да измислим друго име. Гледайки напред, Германия за цялата следваща година е удължен срок. Там, между прочим, това е постоянно действаща мярка. При някакъв икономически срив и спад на продажбите, компаниите могат да прибегнат до нея. Не, става дума за абсолютни... става дума за относителни величини. Няма да плащаме германските заплати, ще плащаме българските. Но ще плащаме колкото в Германия. Нашия дълг, например, държавен е много по-малък спрямо германския, отнесен към брутния вътрешен продукт. Тоест, в момента дефектите, които са на мярката, са два. Един е, че се
плаща 100% заплата при примерно 50% работа. Тоест хората, които не работят пълно работно време или работят част от времето, получават същите пари като тези, които работят през цялото време. Което не е отвсякъде правилно, защото всъщност тези пари не падат от небето. Тя ги изработват работещите. И става така, че работещите живеят по-лошо от тези, които не работят. Става така, че и болен здрав носи. Независимо от това дали се взимат заеми и с тях се плащат тези помощи, тези заеми ще ги върнат пак работещи. Това е въпрос на организация на всеки, който трябва да си организира работата спрямо новите условия или изискване на мярката. Изискване на мярката. Другото сбъркано в... Мярката иска да има 20% спад на продажа. Нали няма да се прекъсме, да. Само уточнявам, че мярката иска 20% спад на продажа. Минимум, да, но може да има 80%, разбира се. Не, казвам, че хората не работят. Да, завършете си мисълта и след това Валерия Пост. Ако ще се прекъсваме, следващия път ще започне ясно. Да имаме ясни правила. Защото едно прекъсване накъсва мисълта. Всеки мисли, че знае най-добро от всички, най-важното и трябва непременно сега да го кажа. Това, което... Нека да повторим. Единият дефект е, че тези, които не работят, в резултат на тая мярка живеят по-добре от тези, които работят. Това е кардинално сбъркано. Един такъв свят няма бъдеще. Втората грешка е, че няма ясен хоризонт. Ние сега за следващата година в бюджета имаме 300 милиона, но по-голямата част от тях ще бъдат разплатени месеците октомври, ноември, декември и всъщност имаме за януари, примерно, и част от февруари. В Германия има за следващите 12 месеца. Когато отпадне необходимостта от такава подкрепа, тогава няма нужда да ги задължават компаниите да не съкръщават работници. Те ще ги търсят с свещ посред бял ден. Но сега, без да имаме ясен хоризонт, тези, които са ползвали мярката, колкото време се е ползвали, още толкова време трябва да държат работниците. Има ли работа или не? Има ли подкрепа или не? Това всъщност стопира много съвестни предприемачи да се възползват от тази мярка, защото нямат хоризонт напред какво ще се случи. Като няма хоризонт, господин Апостолов, колко време е живот да дадем на тази мярка? Вижте, социално-икономическите мерки в ситуацията на извънредно положение от COVID са толкова важни, колкото са важни и здравните мерки. Не може да допуснаме хората да останат изолирани в къщи и да останат в същото време без доходи. Това като цяло не е допустимо. Сега, по отношение на актуализираната средносрочна прогноза за следващата година, наистина прав е господин Велев, заложени са едни 300 милиона, които според нас по-голямата част ще бъдат за разплащане на от тази година изразходените средства. И дори да са 300 милиона, ако сметнем, че първата мярка работеше 3 месеца и по нея бяха похарчени 185 милиона, тези 300 милиона са до никъде. За следващата година за подкрепа на бизнеса, ако говорим за подкрепа на бизнеса. На заетостта и доходите на труд. Не, за да бъдем точни, всъщност наистина трябва 1 милиард още за следващата година, за да може да работи мярката. Дали колко беше планиран за тази година? 60 към 40 или по някакъв друг вариант, който всъщност за затворените за сигурност можем да твърдим, сега, че трябва имаше... да има много дизайн на мярката, само да завърша. 80% наистина има много държави, които плащат само толкова. Не 100%. Така че за те, които са затворените в момента на нощни заведения и другите, които вървят в тази посока, може би трябва да преосмислим наистина 60 към 40 и към тях да имаме подобна мярка. Те наистина не работят. Те никой не работи в тях. Но другите, които са в предприятия, които имат спад на продажби само, не е казано, че човека няма да работи. Той може да работи пак толкова, но да няма къде да се продаде това, което е произвел. Предстои още една идея да обсъдите. Това разбрах от интервю на социалния министър в нашето предаване в събота сутринта, деня започва с Георги Любенов. Там тя каза, че идеята е държавата да плаща 24 лева на ден на работник в затворен бизнес. Тази идея сега трябва първо да бъде изкоментирана с европейските институции, след това социалните партньори трябва да я обсъдите. Аз това как ви се струва? Преди малко, да, всъщност, как ви се струва тази мярка? Изтоварих малко вашия въпрос без да искам. Всъщност ние не смятаме, че 24 лева или каквито би било левове на ден трябва да се плащат. Трябва да се плаща процент от брутното възнаграждение на този, който е работил и върху него е плащал осигуровка и негови работодател в затвореното заведение, значи, или там предприятие. Доброто ми възпитание ми попречи да кажа нещо в предния ви въпрос, но сега ще го кажа, защото ми давате думата.
В йерархията на ценностите на българския работодател, мярката 60/40 е на трето място. 11% пускат хората си в платен отпуск. 10% в неплатен отпуск и едва 8,6% се възползват от мярката 60/40. По това може да прецените нейната годност, полезност и значимост за българския бизнес. Това с тия 24 лева на ден е наистина нещо, което изглежда изключително възбуждащо, но аз смятам, че в българския бизнес са много малко компаниите, които са стигнали до там. На тях им е по-евтино да фалират. Господин Велев. Вижте, в случая стана дума за затворени предприятия с заповед на здравния министър. Ами да, тези, които да, не могат точно да упражняват дейността си, поне аз така разбрах да идеята. Затова там трябва такава мярка, която бързо да стигне до хората, а не да има нотификации, дълго време умуване, правене на дизайн и след 3-4 месеца да стигнат парите до хора. Затова ако 24 лева на ден ще стигнат веднага, защо не? 24 лева на ден са всъщност минималната работна заплата, изчистена от данъци и осигуровки. Не е толкова малко за временно неработещи хора. Но това не е всичко, което трябва да бъде като подкрепа за тези затворени, било то спортни, културни или увеселителни. Ами те имат постоянни разходи, госпожо Чешмеджиева. Не са само разходите за труд. Разходи за материали, когато не работят, нямат, защото нямат, не продават пържоли, значи не купуват месо. Но имат наеми, имат охрана, осветление, застраховки, такси различни, счетоводни услуги, като външни услуги. Тоест тези разходи си върват и при нула продажби. И точно тези разходи на тези затворени компании, за да не фалират, трябва да бъдат подкрепени, след като със заповед им се пречи да работят. Освен ако не решаваме, че никога повече няма да ходим на театър, няма да ходим на спортни състезания, няма да ходим на концерти, няма да ходим в ресторанти. Ако това, такъв свят чертаем, ако с това сме се съгласили, тогава това може да не им помагаме да оцеляваме. Според мен ние, господин Апостолов, не знаем и ние точно какво чертаем. Един ден чертаем възходящи линии, на следващия те тръгват надолу. Може ли да завърши само с въпросната мярка 60/40? Ние предлагаме тя да стане 100/75. Вижте колко добре звучи. 100/75. Какво означава това? Когато работи, за времето, което работи предприятието, примерно половината време, работодателя, предприятието плаща 100% от заплатата за тези часове, които се работи. За времето, което не се работи, защото няма работа поради криза, тогава влиза в сила програмата и тя плаща 75% от отсъстващия доход за времето, което не се работи. Изглежда ли, господин Апостолов, 75% е средния процент. В Англия, примерно, 80%. Германия мисля, че 75. Германия 60 и 67. 67, ако има дете в семейство. Австрия май 80. Австрия има скала. Вижте, за кое место? Валерия Полович. Сега ви дам възможност, да. 24 лева на ден е прекалено малко, тъй като те се плащат на работен ден. Ние предлагаме тази мярка 60/40 още от самото начало. Подкрепа предложи да има друг дизайн. Да се плащат компенсации в размер на 100% за компенсираните доходи при заплата до 800 лева. И да се плаща 80% при заплата до 1500 и 60% при заплата до 2500 лева. Така че да може хората, които са най-уязвими, това са най-бедните хора, да могат да получат доходи. А над 3000 нула. Нещо подобно е в Австрия. Там е такава. Вижте, много, да, много, много модели, много мерки държа пред мен, поне 4. Ако трябва да ги цитирам, сигурно ще говоря половин час. Няма никакъв смисъл от това. Всъщност, това, което е работещо в дадената държава, те си го намерили хората. Това, което се цитира като мерки, е това, което прави държавата. Пропуска се нещо важно обаче и в Белгия, и в Австрия, и в Германия, и в Франция. Има колективно договаряне, което надгражда те 60-70 или колкото процента са там. И на много места, мога да ви кажа индустрия, тук 6-7, които са, да речем, автомобилната индустрия, металопреработването, текстилни услуги, дървопреработващите в Германия, да речем, от 90 до 100% е компенсацията дохода, което е минало през колективно договаряне на те 60-67, за които беше казано, че се компенсират от държавата. Но аз по-скоро нещо друго
ми се иска да кажа. Тук имахме съгласие за нещо, което някак си го изоставяме. Трябват законови промени за въвеждането на това, което АИКБ предложиха. Ние го подкрепихме още в НСТС за въвеждането на временна безработица. Частична, техническа, както искате я наречете, която да дава възможност в мирно временно състояние, не в извънредна ситуация, не в извънредно положение. Когато има нужда, фирмата отговаря на даден от дадените критерии. Германия, между другото, последния щит, който е пред мен от преди 4 дена, 10 милиарда евро е целият пакет, казва, че тези условия зависят от оборотите и те са 30-50-70% загуба на оборот. Ние казваме на 20%. Тоест 20%, ако имаш, влезеш в тая мерка, както да се казва тя, ще към 400, към 75 или каквото да е било. Тук е много по-тежко влизането. Но за да влизам, трябва да има законов текст. Затова казваме час по-скоро с закона за бюджета, да приемем такъв текст в кодекса за социално осигуряване, който да направи възможно от тук нататък да не се чудим как да прилагаме и към коя фирма и да ги раждаме на коляно мерките, а там през закона в рамките на дадените фирми, който отговаря на тези критерии да минава. И последно, в този щит, който казах, който нов щит, всъщност, пореден на 10 милиарда евро, само добре, Германия преди два дена, има много проста схема за компенсиране на фирмите. Компенсационна сума от 75 на 100 от съответния оборот на предприятията с до 50 работници и повече, бих казал, що трябва да си, за съответния период на миналата година. Тоест ноември 2020 година, прямо ноември 2019 година, 75% от оборота, който има фирмата. Perfect. Ако тя няма толкова, съответно ще трябва да се даде. Ако има повече, господин Радев, може ли, ако се предприеме подход към такъв тип мярка, трябва да... Значи, за да въведем нещо, ние трябва да се откажем от нещо. Нали така? Защото едновременно един огромен букет от мерки и накрая това, което каза Пламен, е нещо много важно, защото това е лечението на проблема с българската бюрокрация. Действително си има една единствена мярка за бизнес. Това е тази 3-10 хиляди за малките и микропредприятия. Една разплатена, иначе тя има обявени и други. Тя не е разплатена до край. Там има остатък от 75 милиона. Следващата мярка, която е за малки и средни предприятия, тя още се обработва. Други въпрос е, че тези 1892 предприятия с апликациите си надхвърлят бюджета. Това, което казва Пламен, е нещо, което аз дрънкам от сума време, защото големия проблем на България не е това, че тя не желая да помогне на бизнеса, освен ако наистина е някакво такова садистично удоволствие. Не си представяме, че желая. Не, а че просто не умее да преодолее собствената си бюрокрация. Фиксирането на процент от оборота прави прости нещата. Много прости. Ама може ли финансово да си го позволим? Аз това не мога да си представя. Как да не може да си го позволим? Дайте си сметка какви пари в момента сме натрупали. Извинявайте много, искам да цитирам нещо, което не е много така харесвано, но Петър Чобанов, бившият финансов министър, излъчен от ДПС, когато го питаха преди 3 седмици в едно интервю за пласираната емисия, той каза: много хубаво, прекрасна, на време, ниска цена на ресурса. Мака, какво прати тия 5 милиарда лева в трезора? Те трябваше да са вече в бизнеса. Трябва да са парите в бизнеса. Бизнеса в момента е на просиш като яга достава. И то с, нали, пак казвам, с това садистично удоволствие, което властта преживява, за да види кой ще се скапе, кой ще умре, за да дойде онзи, който в крайна сметка ще ги купи всички. Господин Апостол, господин Велев. Вижте, подкрепа предложи още в самото начало на кризата, предложи да има две мерки, които в момента ги няма. Едната от тях е работниците и служителите, които са в засегнати от кризата предприятия и които работят на непълно работно време, да им се изплаща разликата за това, че са принудени да работят на непълно работно време, както и когато имаме работници и служители, които са в предприятия, които са принудени да ги пуснат в неплатен отпуск, да им се заплаща този неплатен отпуск. Защо? Преди няколко дена беше прият финансов инструмент. Европейския съюз прие финансова рамка с финансов инструмент, който се нарича временна подкрепа с цел смекчаване на
за... Така наречения шуър. Да. Шуър, да. Шуър, да. Смекчаване на рисковете от безработица в ситуацията на извънредни положения. И аз даже четох, че в петък имало всъщност Европейската конфедерация на профсъюзите призив. Ама целите на този инструмент са три. Целите на този инструмент са три. Първата цел е именно задържане на безработицата. Втората цел е плащане на национални схеми, свързани с намалено работно време. Защото... Краткосрочни. Господин Велев... И по тях имаме 510 милиона евро, трябва... между другото, доста. България ако трябва да погледнем реалността, да. Дори да не познаваме във всяка една сфера на бизнеса каква е тя, общо взето картината може би до голяма степен изглежда така. Много хора се притесняват, че при реорганизация на работата в една фирма, в едно производство или в един офис, някои трябва да останат да работят от вкъщи. Обаче те си казват, сега шефа няма да ме вижда тук, примерно, тая седмица. Той изведнъж, какво му пречи след един месец да си каже, ма на мен е този човек за какво ми е, като аз се оправих и по този начин. Аз как ще му докажа, че съм оценен? Други пък, видяхме го и го разбрахме това през репортажи от, от различни места в България, хора, които ходят на работа, и крият, че имат симптоми на този вирус, просто защото се страхуват, че ще си загубят надницата и ще си загубят работата. Ние какво им казваме на тези хора? Има подобряване на трудовите навици, на трудовата дисциплина. Това, че един работник работи от вкъщи, всъщност той не може да работи от вкъщи, ако е промишлен работник и в материалното производство. Не може да си вземе обработващия център и вкъщи да обработва детайли. Разбира се, тези, които са в администрацията, които са в консултантския бизнес, могат да работят от вкъщи и това се прави. Нека още веднъж да видим идеологията. Когато има криза икономическа, трябва да се подкрепят доходите на хората, които са останали без работа, за да могат те да си плащат сметките. Не някой да им плаща сметките и да им дава пари за сметки, а трябва да направи така, че да си запазят колкото си може по-близко до това, което са имали като доход. Не да имат с 40% повече доход в криза, а поне колкото са имали преди кризата. И трябва да се запазят компаниите. Да, хората, човешките ресурси, са най-ценният капитал на всяко предприятие, на всяка компания. Но освен разходи за човешки ресурси, те имат и други постоянни разходи, които си върват независимо от това дали продава и може и един лев да не продава, той пак има маса разходи, маса сметки, които трябва да плати. И ако няма подкрепа за това време, което той няма оборот, няма продажби, тази добра, читава, световна компания в някои случаи може да изпита затруднение да се стигне даже до фалит. И затова всъщност в Германия 10 милиарда, които цитира господин Димитров, в Австрия са 1 милиард, който горе-долу е същото спрямо брутния вътрешен продукт. За България това би означавало 300 милиона лева. Но забележете, това е за ноември, за месеца, в който ще бъдат затворени. 300 милиона за ноември. А ние имаме 300 милиона за 2021 година. И не става дума за плащане на... всичките обороти на компанията или процент от всичките обороти, защото когато тя не работи, тя не купува материали, няма от нужда да се плащат материали. Трябва да се покрият, нали, постоянните разходи. Тези разходи, които, независимо от това дали работи или не, тя ги дължи, за да може да мине през кризата. Сега да видим едно допитване, което е на Alpha Research, направено специално за предаването ни тази вечер. То търси отговор на въпроса: какви са разходите на домакинствата през последните месеци? За какво дават най-много пари? 70,2% казват, че изразходват средства само за най-необходимите и неотложни неща, а около 30% си позволяват разходи за неща, които са извън най-непосредствените им нужди. Господин Радев, смятате ли, че бизнеса ще издържи втори стрес-тест при евентуално ограничаване на дейността? Питам, защото към момента в България няма такива сигнали, но виждаме европейските ви бизнес партньори в доста страни в Европа вече ограниченията всяка седмица стават все повече. Аз смятам, че ще бъде много трудно да издържи втори такъв шок. Първо, че мерките в подкрепа на бизнеса са малки, но за сметка на това са
трудно реализируеми и се случват 5-6 месеца. Кризата започна март, февруари-март. Сега сме ноември. За това време една майка ражда дете. 9 месеца ние раждаме поредното недоносче. Ние в момента фърляме всичко върху социалната зона в обществото. Работещи, неработещи, пенсионери, деца. Разбрах с страшно така, страхотен интерес, че сина ми също има право на социална помощ. Аз не я искам. Не ми е нужна. 40 лева, 40 лева по 12 месеца, 480 лева. Аз не ги искам за моя син. Защото той няма нужда от тези пари. Някъде те са по-необходими. Но това не е действителност, подпомага, не казвам. В действителност, българския парламент в момента, единствената социална група, която не е представена, е българското предприемачество. От тук до от ляво до дясно всички са леви. Всичките мерки в управлението на държавата в момента са леви, социални. Мечтата значи, на Маркс. В коя държава в Европа значи, от мерките, които следите, че взимат, къде има мерки, които са десни, и вие ги харесвате и си ми казвате, ех, ако може да правя там. Тези в Дания, които са тези в Холандия, които са в Обединеното кралство, които без въобще да ме питат и без да ме тероризират и да стоя и да прося, да обясня колко ми е паднало оборота, за да мога да се класирам за 7-40, ми казват, ето 1000 паунда, обаче при положение, че няма да уволниш нито един. Какво ще кажете за мерките, които направи цяла Европа за медиите? Айде, понеже вие сте работите в медиа, аз съм собственик на медиа. Знаете ли, че в Австрия сложиха 45 милиона за подкрепа на медиите? Защото сега в момента Емил Кошуко се чуди как да ви плати заплатите. Че в една Румъния, която е с два пъти по-голямо население от Австрия, има 35 милиона сложени за медиите. За да ги съхранят, за да не бъдат купени в този момент. Кога пазим обществото? Кога го пазим? Когато казваме на милата ми майка, която казва, ало, те ще ми дадат 50 лева. Бойко Борисов е страшен. 50 лева ще ми получа повече пенсия. Това ли е обществото ни? Това ли е обществото ни, което ни казва, че ние ще получим пари, защото няма да работим? Ще се включите. Само момент, просто едно вметване. Всеки има достатъчно време, господин Димитров. Едно вметване за медиите, може би просто при нас е много пъстра палитрата на медиите. И това също, защото давате пример Австрия, аз знам, че в Австрия Румъния, цяла Европа го направи. 300 телевизионни канала. Няма този балкански комплекс, който имаме, че... Пламен Димитров. Ако и помогнем на медиите, значи аз ги купувам за преди избори. Пламен Димитров. Айде, молите. Първо, тази теза, че видите ли, да подкрепим хората, работещите, хората, които имат нужда, е лява и безмислена, всъщност за мен е абсолютна лъжа. Това е всъщност... Тя е лява, но не е безмислена. Пропаганда. Всъщност и някаква друга, но не е всъщност вярна. В никакъв случай, тъй като маса държави правят точно това и го правят, слава Богу, с мисълта, че по това, че съхраняват, както казва господин Велев, своите работници, своите семейства, своите граждани и като цяло народа си. Ако това не е най-висшата ценност, не знам кое е. Първо, оттам да почна. Второ, във всички случаи по-бедните слоеви са по-уязвими. Не знам дали знаете, но 60% от всички болни, които са в болници в момента от COVID-19, са от трите най-долни децилни групи в света. Това е доказано от Световната здравна организация. Тоест, болните са по-изложени на риск от тая пандемия дори. Така че има много конкретни причини, поради които ние трябва все пак да се съобразим, че в това общество трябва да подкрепим първо най-нуждаещи се, тези, които наистина не могат да се справят сами в тази ситуация. И тези 3 милиарда, които казах в самото начало, лева, че ще похарчим, това са 2% и нещо от нашия брутен продукт, при положение, че същата е Германия, която някои пъти цитираме, за 20-та година похарча 8% за мерки към бизнеса и към хората си от нейния брутен продукт, който е много, много, много милиарден в евро. Така че дали се похарчи много, не сме, госпожо, ние можем да похарчим много повече. Затова казвам, че няма проблем и с милиарда, за който говорихме, за мярката, която да пази заетостта и с допълнителни стимули, които да могат да направят простички неща. Например, затварянето на ясли и градини, аз смятам, че от тук натък предстои. Ние в момента продължаваме да се лутаме. В какво точно ще бъдат тези родители, на които тяхните деца ще бъдат в
в карантина някаква. Дали ще бъдат в болничен лист някакъв и доколко време може да бъде болничен този лист. Дали ще дадем както Белгия, ето тук сте при мен Белгия като мярка, че това време се зачита за време на безработица, което казах и преди малко. Тоест, ако променим закона бързичко, може да решим на много големи групи, защото проблемите, които... И последното, което кратко, искам да кажа. Моля ви. Мораториум или обезпечаване на плащанията по ипотеки за срока на това, което в момента наричаме извънредна епидемична обстановка и рефинансиране на рисковите ипотеки. Забравихме го този проблем. Беше в началото на нашето внимание. Уредиха се проблемите. Сега масово хората започват от начало отново да губят доход, да губят работа и от тук нататък да не могат да плащат ипотеките. Сега, според мен, ние казваме много неща, които вълнуват хората, но е объркващо. Те говорят, защо не говорите за това в щатите, какви помощи се дават. Аз честно казано не се наемам да говоря за това, защото виждам, че там картината е доста драматична по отношение на разпространението на вируса. 4 трилиона. Говорим за Германия и за Австрия, ма хората питат, какви данъци се плащат в Германия и в Австрия. Аз не мога да разбера в крайна сметка ние с кого да се измерим. С Дания, както казвате вие, с Чехия, с Австрия, господин Верес, господин Апостол. Ние сме в диктатура на пролетария. Хайде, като е толкова трудно да се измерим със себе си. Има поне три разхода, които са абсолютно неправилни. Те са грешни, те формират неправилни очаквания, а те ни водят в грешна посока. Казвам кои са. Социални помощи без имуществен и доходен тест. Господин Радев каза, това са пари, които могат да бъдат много в по-правилна посока насочени, много по-целево таргетирани, да се направят детски градини, вместо да се дават пари на деца в богати семейства. Вторият такъв разход е минимална пенсия с 25% ръст, останалите пенсии с 5% ръст. Тоест минималната пенсия затиска средните. Тоест тия, които са осигурявали на средни доходи, работили с... повече от другите, образовали се, квалифицирали се, най-накрая ще получат същите пенсии. Тоест, награждава се този, който не работи, който укрива, осигуровки. Се награждава, а другия се наказва. И трето, 50 лева на пенсия от 250 добавка и на пенсия от 1200 лева, пак 50 лева добавка, без подоходен тест, без имуществен тест. Това за един месец е добре, ама 6, 7, 8 месеца това... Какво е? Социална помощ ли е? Или е осигурително отношение? Вместо това, нека само да довърша, моля ви. Вместо това, вместо тези грешни пари, трябва да се подкрепят работещите хора в предприятията, в индустрията, която е ударена от кризата. Защото тези не са загубили доход, за който сега говоря. Докато в икономиката... Коя мярка искате да видите? Кажете в изречение. Ето ви три мярки, съвсем телеграфно. Втория и третия ден болнични, нека да започне да ги плаща НОИ. Това ще остави 200 милиона в предприятията. Не да им ги вземе и после да ги разпределя абсолютно половин година или 9 месеца, за да ги върне обратно. Просто няма да им ги вземе. Това са 200 милиона, втория и третия ден болнични. Ел енергията. Българската индустрия плаща най-скъпата ел енергия в цяла Европа. Така ли се грижи българската енергийна система, която е доминирана от държавата? ПЕХ и неговите дъщерни дружества са монополист на борсата, за българската индустрия. На всичкото отгоре не стига, че на борсата е манипулативно, понеже е много малък пазар, имаме най-високите цени, понеже такова е предлагано. Имаме и задължение към обществото, което се добавя отгоре. Кажете третата. И тази мярка, за която сега говоря, да се поеме над таван от 150 000 лева на предприятие, задължение към обществото от Фонда за сигурност на електроенергийната система, за да се подкрепи първоешелонната българска индустрия, да има равни условия с другите, а не по-добри. И третата мярка е ваучерите. Да се увеличи лимита за ваучерите за храна, както месечния, така и общия годишен за страната, и те да могат да се служат за платежно средство в българския туризъм. Подкрепят ли синдикатите тези идеи? Част от идеите ги подкрепям. Аз слушах внимателно и господин Радев, и господин Велев. Искам да ви кажа, че това, което каза господин Радев, беше от самото начало също искане на подкрепа една част. Ние настояхме работниците да им бъде дадено право сами да инициират получаване на тези компенсации.
Защото работодателят не винаги е добронамерен веднъж, втори път може да се чувства некомфортно. Втори път може да се чувства некомфортно. По отношение на ваучерите, това е много добра идея. Като тези ваучери, разбира се, ще бъдат раздадени основно на българските работници. Те ще могат да подкрепят бизнеса. Искам да ви кажа, че не може да има синдикати, ако има обрям бизнес. Така че ние сме за това, че да може предприятията да са живи и жизнени. Но нека да кажем, че тези мерки на първо място трябва да запазят работните места. На второ място трябва да запазят работниците. Иначе няма да има бизнес. Сега един въпрос, който се появява няколко пъти и човека явно вече се ядосва, че не го задавам. Затова да ви помоля просто бързо да му отговорим. Фирмите, които са ползвали мерките 60 на 40 и тази 3 по 10 000, ще плащат ли 10% корпоративен данък? Да. Да. Лесно. Ще плащат. Да, и няма причина да не плащат. Няма причина да не плащат. Първо да кажа нещо обаче по повод на тези нови мерки, които да се предлагат. Баланс за детските категорично, трябва да спомним, че до 2003 година в нашата история, и не само в нашата, нали, в развития свят, вижте Франция, ако искате пак, пък може да видите и Германия, също има универсалност на детските добавки. Това не са социални помощи за никой, нали? Който не му трябва, може да се откаже. Никой не е казал, че трябва да ги получава. Може да си пусни или даже да не си подаря в момента декларация и няма да получава детски. Да не правим драма от това, 40 лева, пък ще ги върнат сина ми, баща ми, моля ви, ако обичате. А на някои хора са много нужни, за да можем да имаме еднаква оценка. Това, което е дало в този живот и този, който е плащал осигуровки върху голяма заплата и данъци, да знае, че и за негото дете има добавка, ако иска. Ако не иска, няма да я вземе, ако не му трябва. 50 лева, да. Със сигурност трябваше да свършат до края на тази година. И от 1 януари трябваше да влезе в сила увеличението на пенсиите по начина, по който беше гласувано или се гласува сега, да влезе в сила от 1 юли. За съжаление, не когато трябва. Така че съм съгласен с това. Но нека да не казваме, че не трябват нови мерки. Трябват нови мерки и затова трябват нови пари. Така че вижте, те ги имаме, не мисля, че, мантрата, видите ли, в момента нямаме модел да вземем, тя не е вярна. Милиарди стоят срещу нас и по плана за възстановяване и устойчивост. И по в новия бюджет. Въпросът е, ще стигнат ли тези пари до всеки офис, до всеки цех и до всеки работник и работодател? Ако направим мерките, говорим тук в момента, те ще стигнат. Ако не ги направим и ние, ако ги направим някакъв някой кабинет, ще говорим същия разговор, пак след няколко месеца или пък някаква година. Международния валутен фонд, Кристалина Георгиева, прав тя каза: не спирайте мерките, напротив, умножете ги. Харчете. Така че сега в момента трябва да се харчи, вярно, трябва да се харчи разумно и там, където трябва. Много е важно за какво се харчи. Безспорно. Ние, например, не увеличаваме инвестициите. Може ли само да върши думата? Значи ние казваме, че обещанията за безработица трябва да се увеличат, както отдавна предлагаме. Ето сега някой сетил 24 лева ще дава. Що 24 лева? Да направим минималното обещание 24 лева тогава. 48 да го направим. А не 12 колко е в момента. 24 не е ли двойно на това, което е в момента? То е минималното 12 и няма, към нищо не е вързано. Ако 650 лева е минималната заплата, 60% от него, както казва закона, трябва да бъде някъде около 19 лева, а не 12. Да го направим тогава 19 лева и сигурно тези, които имат право да получават минимално обещание, то се внасяли вноски, сигурно ще бъдат доволни. Както динахме от 4 на 7 месеца тази година, като антикризисна мярка, минималния период за плащане на обещание, да го направим и за 21 година. Хората прилагат мерките и ги развиват за 21 година. Добре, и предлагаме тук. Това е фейлетон в момента, в който го участваме. Защо да е фейлетон? Защото този разговор има смисъл, ако в момента българската економика растеше ето така. И тогава не 24, 48. В момента, в който свършват жизненият цикъл на предприятията, беше абсолютно прав. Без предприятия няма синдикати. Що го забравихте това нещо? Защо смятат, че работодателя е най-голямата гад в вселената? Без работници няма работодатели. Нали? Сега, ако трябва да въртим нещо, няма смисъл от това. Вижте сега. Мерките са нужни, когато трябва да бъдат подкрепени ако хората. Ако говорим в момента... Всичко е направено в момента за работещите, слабите, социално слабите, децата. Това не е лошо, сега. Трябва да бъдат добавени мерки към бизнеса. Прекрасно. Да, обаче, ама какво да направи бизнеса, който утре го няма? Вижте, господин Радев, моля ви момент. Вижте какъв е въпрос. Вижте какъв е въпроса и хората, които ни гледат, го поставят. Не е ли тази необичайна и трудна ситуация, в която се намираме, повод ние да си определим кои са ни така наречените
стратегически отрасли. И просто да помагаме на тях. Хората казват, някак си в момента изглежда така, че баровете и заведенията са стратегическия ни отрасъл. Да, точно така излез с тия потупвания с 9% ДДС. Първите пера в българския износ са машиностроене, металообработване, след това е електротехника и електроника. Те са функция на външните пазари, на състоянието на външните пазари. В момента нещата беха тръгнали да се оправят. Сега отново с това затваряне има една несигурност. Много е различно. Някъде форсират поръчките, т.е. увеличават ги и даже до извънреден труд се стига, за да отговори на търсенето, за да се запасат, защото като ги затворят, не знаят кога и как ще могат да направят своите доставки. И в тази обстановка точно е много важно да се избегнат грешките от пролета. Тези блокади и КПП-та по областни градове не трябва да ги има. Е, няма, нали, до сега никой не е казал, че ще ги има, В аванса да предупредим. Товаровите трансгранични превози трябва да функционират нормално, зелените защото линии, ние сме отворена економика, ние доставяме суровини, изнасяме готова продукция. Подкрепа за ликвидността на предприятията е нещо, което много се забави. Въобще няма. Там се самоблокираха колегите в Министерството на економиката. Новото ръководство се мъчи да ускори нещата, но то е изгубено много време и принципът е сбъркан. Не може да се оценяват 27 000 проекта. Другите страни това го правят автоматично. Информацията има за оборотите, дневници, ДДС на продажби и така нататък. Цялата тази информация има в държавната администрация. Прости правила и казвате, информацията има. Аз, господин Апостолов, като виждам много от нещата, които ни пишат хората, оставам с впечатление, че те, как да кажа, елементарни неща, свързани с процедурите за техния бизнес, не ги знаят като информация. Не знам. Съдизма на държавата. Завършете, но моля ви кратко, защото останаха малко минути. Вижте, винаги оставаме с едно такова усещане, че този, който посочва кои отрасли са стратегически, има инвестиции в тях. Има национална стратегия за интелигентна специализация, за иновативна стратегия за интелигентна специализация. Там са посочени кои са стратегически. Но ние пак питам, искаме ли да се съгласим с бъдещ такъв Валерия живот, който няма да има... Валерия Апостолов, няма да има... Господин Апостолов. Значи, наистина трябва да има мерки, които да бъдат в подкрепа на работниците, категорично. Но трябва да има и мерки в подкрепа на бизнеса, категорично. Стратегическите обекти, нека този път да бъдат изработени съвместно с социалните партньори, да не се случи като 55-то ПМС. Пуснаха едни отрасли, които имаха право, после синдикатите почнахме да негодуваме, че не са включени тези машиностроението не беше включено и разни други, да ги добавяме на парче. Нека правителството да седне с национално представителните организации на работодателите на синдикатите и да уточним кой е стратегически бизнес, защото не всеки стратегически бизнес има нужда от подкрепа. Много бързо, как държавата ще подпомогне малки семейни фирми с годишен оборот за миналата година под 30 000 лева? Има ли мярка за такива съвсем мънички семейни бизнеси? Това беше мярката за микро и малки предприятия от 3 до 10 000 лева. И един въпрос, който изниква... Може питахте за приоритетни сектори, ама може би да кажем... Кажете, добре, но моля ви да бъде кратко, защото имам тук, искам да поговорим малко за данъци. Добре, поговори тогава, за което искате. Искам, господин Димитров, защото смятам, че и вие ще искате. Не, аз смятам, че това, което беше казано, е много важно и трябва да му дали малко повече време. Това, което беше анонсирано в петък като плана за възстановяване и развитие на България, е само началото, мисля аз. Там става дума за 25 милиарда лева. Питах ти преди малко за пари. 25 милиарда лева по плана за възстановяване и развитие само по S2-та инструмента и там трябва да бъдат определени наистина кои са секторите, в които те ще бъдат инвестирани в следващите 3 години и половина. Така че ако някой пита къде, сега има времето наистина и ние с бизнеса смятам, че сме тези, които можем да дадем своя конкретен принос. Значи аз смятам, че трябва да почнем от наистина ключовите сектори. Енергетиката, енергийната, ефективно, селското стопанство. Да не забравим, че трябва да се храним. Значи много, много бързо го забрахме. Някакси, естествено, иновативните сектори, които трябва да бъдат подкрепени, машиностроене, както беше казано, индустрията като цяло, тежката индустрия като цяло и не само тя. Нали? И дигитализация, и дигитални умения. Това бих казал съвсем кратичко. Надявам се, че ще имаме време
не тук, естествено, с властта и в публичното пространство, тези милиарди, този път да не ги решава някакъв нечи кабинет, а да ги решаваме заедно. Те, и това е важно, наистина, за спокойно. Сега, ще видим финални резултати на основния ни въпрос и след това ни остават около 3-4 минути за последни реплики. Нека да видим графиката. Как смятате, че домакинството ви ще се справя финансово през следващите месеци? Много интересни резултати, които са почти 50 на 50. Самостоятелно, без нужда от подкрепа от държавата. В края на предаването казва 46,5%. Техният брой е намалял с 4% и половина, докато са гледали дискусията тук. Няма да можем без подкрепа на държавата, казва 4,2% повече от тези, които са мислили така преди да започне разговора. И малко сме увеличили броя на хората, които казват, че трудно могат да преценят. Но това, което тук се вижда, е, че има увеличаване на хората, които смятат, че няма как да стане, ако няма достатъчен пакет от мерки. Сега в последните няколко изречения от всеки от вас да ви помоля да кажете, понеже и наши зрители питаха, казват, говорите за Дания, за други държави, но аз в Дания плащам 38% дава плюс 8% за здравеопазване. Време ли е сега в този момент, преди избори и в разгара на тази ситуация с вируса, да се говори за смяна на данъчната система у нас? В изречение и финална реплика. Конфедерация на труда подкрепа предлага от много време промяна в данъчната система. Ние категорично искаме поне... Ма сега ли е момента? Ми вижте, ние сега получаваме... Трябва да бъдете кратко. Сега получаваме помощи. Тези помощи трябва да бъдат възстановявани по някакъв начин. Ако не смениме данъчната система, няма как това нещо да се получи. Ако не сменим системата, няма как да сработи всичко това, каза господин Апостолов. Имаме добра данъчна система. Данъчната система е ефективна. Тя съдейства нейната ефективност и за изсветляване на икономиката. Събират се приходи, с които може да се прави социална политика. Не е сега време да се разбутва нещо, което работи добре. Господин Радев. Българска стопанска камера поиска ваканция за корпоративния данък от 10% данък печалба за тази и следващата година. И смятам, че това е един справедлив начин, който част от парите в бизнеса ще останат в самия бизнес и ще се избегне функцията на държавата да дистрибутира нашите пари обратно към бизнеса. Моя приятел Пламен пък поиска 15-15-15. Тук сме на различни позиции. А има ли индикации, че това, което искате от стопанската камера и призовавате, може да стане факт? Или разговорите продължават? Най-вероятно, ако поискаме, примерно, корпоративен данък да стане 20%, веднага ще ни чуете. Господин Димитров. Ние смятаме от КНСБ, сме го заявили подробно на нашия сайт, че време е сега, точно преди изборите, да се коментира ключови въпрос за данъчната политика и да се преструктурира данъците. Ние говорим за не увеличение на данъците, а за преструктуриране, това кой ги плаща. Три четвърти от данъчните приходи, почти 80% идват от косвени данъци, което е най-несправедливите данъци, особено за хората с средни и с ниски доходи. Това трябва да бъде променено. Разбирайте, да бъде намален данък добавена стойност целия като такъв, с обща ставка до минималната от Европейския съюз. Затова говорим 15% ДДС. 15% данък върху печалбата. Той и в момента е най-малкият данък. От преките данъци бизнес се плаща два пъти по-малко от хората, забележете. Данъка върху доходите, данъка върху печалбата. Така се отнася. Затова ние говорим необлагаем минимум. Най-важното, с което завършвам. Необлагаем минимум за всички хора, които получават доходи от труд и 15% ставка, което ще направи в джоба на всички, около 700 лева повече на годишна база. Благодаря на всички ви за участието в това предаване. На вас, че бяхте с референдум, останете с Българската национална телевизия. Приятна и спокойна вечер.